Най-голямо впечатление ми правят младите хора в Китай. Това е огромният ресурс на Китай. Много твърдят, че това са територията, географското положение, суровините. Не, това е китайският народ, младеща. Тази младеж, която е изключително любопитна към света. По-детски наивна все още някакъв смисъл. Но тук говорим за голям потенциал на развитие в Китай. Думите са на професор Иво Христов. Линк към източника ще ви оставя в коментарите и описанието под това видео. В този анализ, който съм подбрал, той говори основно за Китай и за това какви са неговите впечатления от страната, тъй като това са негови лични наблюдения, тъй като скоро е бил там. А сега, той набляга на нещо интересно, а именно на потенциала на самото китайско население, самата популация. По принцип сме свикнали да разглеждаме китайското население по един начин, който считам, че вече е по-скоро грешен, а именно, че това са хора, които са по-слабо образовани, бедни, подложени под диктатура. Това са нещата, които така се лансират от западните медии. Някои от тях ние бихме могли да приемем, други не, вече въпрос на разбиране и на усещане. Но това, че китайския народ вече се разглежда по един по-различен начин на дневен ред, е на дневен ред, поради простата причина, че последните десетилетия средната класа страшно много се покачи. Разбира се, тук отново говорим за това, че пак има, да, много бедни места, много бедни райони хора, но те са по-малко в сравнение с преди. Китай се разглеждаше доскоро една евтина работна ръка, която работи къде е качествено, къде не, но нещата вече се променят. Китай има един по-различен облик. Те показват, че не желаят да са просто един жизнен придатък на Съединените щати и да произвеждат това, което те им наредят. Съединените щати разбират това, Русия разбира това, считам, че всички разбират това и ще виждаме според мен все повече и повече, най-базов смисъл го казвам, най-елементарен все повече иновации. Разбира се, тук Иво Христов посочва и някои други неща, че по принцип се набляга на територията, географското положение и суровините. Китай продължава да си има тези неща, плюс по-високия потенциал на самото население отпреди. Сами разбирате, че с това географско положение и добри отношения с Русия, Китай на практика няма причина да се притеснява кой знае колко от това да бъде лидер в Тихоокеанския регион. Разбира се, тук със съответните условности, но ако Китай се концентрира изцяло там, аз наистина не мисля, че Китай може да бъде удържан да наложи наложи своето икономическо влияние. Какво казва още професор Иво Христов? Китай не могат да бъдат спрени по никакъв начин. Но като казах спрени, това е нашата европоцентрична логика, която смята едва ли не, че Китай е тръгнал да лапне света. Те са си самодостатъчни. Това е една четвърт от човечеството и това трябва да се има в предвид. По-скоро, ние трябва да привлечем тяхното внимание, ако искаме да участваме в този възход. Ние трябва да отговорим на китайските изисквания, които те имат към себе си и към света. Ако трябва да бъдем честни, Европа не би направила нещо подобно. Защото тук говорим за държави, в които цари един егоцентризъм, т.е. че те са създали света, в който живеем. Същото, разбира се, отношение към света имат и Съединените щати, но сами разбирате, че Съединените щати така или иначе е производно на Европа. Именно заради това аз не мисля, че Европа ще тръгне по някакъв начин да се съгласява с Китай. Не казвам, че това, което професор Иво Христов казва, е грешно. Просто не мисля, че Западна Европа конкретно ще тръгва да прави някакви реверанси по отношение на Китай. От една страна пак, заради това, че Западна Европа има самочувствието, че е създава модерния свят, заради колониалното си минало, в крайна сметка Великобритания сама по себе си имала над 100 колонии и сега те да влизат в една риторика, където да бъдат помощно средство, това някак си няма да бъде разбрано от западния свят. Разбира се, тук има едни Съединени щати, които винаги ще държат на своето влияние в най-малкото в Западна Европа и една Европа, която винаги ще се оглежда в Съединените щати като алтернатива на това, което е от изток. Тук професор Иво Христов казва, Китай не е тръгнал да лапва света. В
В интерес на истината, Европа постоянно стои и се страхува някой да не дойде и да не я превземе. Конкретно по отношение на Русия и Китай, Русия и Китай нямат ползата от това да отварят някакъв огромен конфликт с цел да лапнат Европа, образно казано. Защото какво има в Европа, ако трябва да си говорим честно? Като жизнен ресурс, цяла Европа е с около 500 милиона души. Като суровини, Европа се нарежда най-отзад, като я съпоставим с великите сили. Чисто военно, Европа каква опасност представлява, да си говорим честно пак, казвам за Русия и Китай? Ами, никаква. Именно поради тази причина аз силно се съмнявам, че някой ще тръгне към Европа. Разбира се, има една, да кажем, конкретна теория, но тя не е свързана с Китай и с Русия. Тук визирам мюсюлманската теория за превръщането на Европа в Еврабия. Това е отделна тема. Конкретно Русия и Китай просто няма геополитическа логика да правят нещо подобно с Европа, да я завладяват цялата по един или друг начин. В момента Азия е континента, където се намира всичко. Имате ресурси, имате огромна част от население, което само в Китай и Индия, съответните държави, по над милиард. По отношение на технологичния лум, някой ще каже, че технологичния лум винаги е бил на Запад, че винаги е бил Съединените щати в Западна Европа, но същевременно виждаме една Япония, която е в Азия и мисля, че можем да кажем най-напред от всички страни, чисто технологично. И това, че Европа сега се намира в статута си на пешка на Съединените щати, това не означава, че ще продължава винаги по този начин. Разбира се, те няма никога да станат първи приятели с Китай, но това не означава, че в някакъв момент Япония не може да се откъсне от влиянието на Съединените щати и да действа по-своему, което не означава да действа на 100% агресивно. Ще ви прочета и последния цитат, след което ще приключа. Китайците са усвоили едно просто правило, което не знам защо в България не е усвоено, а именно, че не е нужно да чистиш всеки ден, нужно е да не мърсиш непрекъснато. Това е страна, която за добро или за лошо е тотално дигитализирана. Публичните пространства са в обсега на съответните камери. Разбирате за каква сигурност говорим. Разбира се, сега много евроатлантици ще кажат, че тези камери са за да бъдат контролирани хората. Същевременно обаче няма да кажат колко камери има и с европейските улици. И как на практика всичко се вижда и всичко става ясно тогава, когато е нужно. На мен лично много ми хареса това, което Иво Христов каза. По-конкретно, не е нужно да чистиш всеки ден, нужно е да не мърсиш непрекъснато. Това нещо може да се приложи във всеки един аспект, разбира се, може да се приложи в битието на обикновения човек, може да се приложи и в най-високите етажи на властта. Ако го приложим в геополитически план, България опитва да играе в момента някаква игра, да кажем двойна, тройна с Русия, с Турция, Съединени щати. Опитваме се да се харесаме на всички, но знаете поговорката от два стола на земята. По някои направления трябва да се признаем, че играем и мръсно, тъй като България осигуряваше оръжие в Украина, но същевременно го отричаше. Тук мога да направя тази метафора, че не е нужно да чистиш всеки ден, т.е. не е нужно да се оправдаваш постоянно, ако не правиш глупости всеки ден. Защото в България управлението постоянно прави някакви мръсоти и уж постоянно чисти. И ако се случи така, просто да не се мърсува, да си го кажем направо, да не се мърсува толкова много, няма и да се налага толкова да чистим, толкова да се оправдаваме. Разбира се, тук да се поставяме България и Китай, сами разбирате, чисто политически, не е сериозно, но това не пречи ни да се учим, когато видим нещо, че е направено като хората, защото тук в България ни се представя това, че ние трябва да се учим само от Западна Европа. Тоест, там е всичко направено така, както трябва да бъде направено и ние трябва да го приложим и тук. Първо, ние не сме западноевропейска страна и второ, виждате от другата страна какво се случва. Да, Запада ще каже, там е диктатура, тоталитаризъм, хората нямат права и така нататък. Същевременно сами виждате какво излиза от Китай, какъв е живота там, мисля, че не е сложно да се провери, както и в Русия, както и в Китай. Това, което можем да кажем за тях, е, че те са по-прагматични, по-консервативни в сравнение с Запада.
Именно заради това те са обвинявани и толкова жестоко. От друга страна, крайния неолиберализъм, който имаме на Запад, аз лично не мисля, че предизвиква някакви положителни реакции в голяма част от българското общество. И пак казвам, когато нещо е направено както трябва, ние можем да се огледаме, да видим как е направено там и да го приложим при нас, поне в степен, в която това би било възможно. Благодаря ви, че ме изслушахте. Това бе част от коментари на Иво Христов, които целите коментари може да ги видите и слушате в линковете в коментарите и описанието под това видео. Ако желаете да подкрепите мен и канала, може да го направите. Като се абонирате за канала, оставите харесване за допълнителната подкрепа, знаете, че има Patreon и PayPal. Благодаря ви и до следващия път.